И така, качихме се на върха на Свети Петър базиликата. Доста високо е. И общо взето сега ще се разходим. Още не сме до самия връх, между другото, но тук сме долу, където пристигаш с асансьора. И трябва да отидем ето там зад мен. Горе, на купола. Както виждате, да отидем тук. След малко там се качваме. Интересно. Страхот може. Давай, стигнахме. Толкова много столи, малко почивка, всички се изборихме. Гери е нашия водач. Но сега че не е фотокола. Почивка. На върха на базилика Свети Петър сме. Пътя беше много труден и аз умирам от страх. Прекалено високо е за моите разбирания за нормално живяване. Няма да мога да отида до гората, само така малко ще снимам. Ако може да се види нещо. И така, ще се пробвам да снимам от решетката, обаче не знам дали ще мога на видео, че снимката нещо не се виждат. Ето направих една стъпка към решетката. Но чакам малко да се махне. Също съм горе. Тук е изхода зад мен, слизам надолу. Страх ме да погледна, така и не можах да излеза навън. Много е високо. Стана ми лошо. И аз отивам към ушитата. Да ушия една ушита. Ето е Гер. Ето го джусто. Джус 1, джус 2. Много беше яко, аз нищо не видях, но се качих. Чао. И успешно наколихме върха на света. И сега екстремното слизане. Като настигам ги, летя и Герито. Все още ги коня, ето ги, настигам ги. Да, изкривена е реалността. It's a broken reality here. Bend perspective. I like it actually. I like it very much. Wow, mega nice. Тихо. Silence, please.
земята. Обаче в същото време сме на футбол. Сега бе знам, бе, ето, Петя умира от страх. Не ме е страх от високо, не е страх от тесни пространства, клаустрофобия. И докато аз горе бях изтръпнал от страх, тя в момента е изтръпнала от страх. Минахме двете стълба, слизаме стълбите, които са покрай купола на църквата. Остана купола. Успяхме, оживяхме и браво на нас. Голяма смелост.